Сега ще го сготвят целия пред нас. Да. Надявам се, че това не е отровно, поне. Не. Само малко може почва да говориш на високо. Сакаш ми я прави. Ванил се отвън, сега ще видим как е другите неща. Я искам да погледна, аз може да. Отличният звук не е ли опасно да се разбрае? Надявам се, че не. Мале. Ели бързни. Тя жената се притесни. Човек, това ще стане половин казан с отвър. Не. Ти якото. А то е течно това. Азота ли? Вече на зоба, ели. Аз ти го представях някакси като пара. Не, то понеже е толкова студено, защото той е на минус 100 и кусор, наистина. Да, и се втечнява. И после като излезе на топлото се става на пара. Значи може да сложим нютела, миртили, т.е. Какво? боровинки. Боровинки? Или това е един сироп от боровинки. Черешово сладко. Това. Череши. Да. Череши. И боровинки. Череши и боровинки. Може да ги комбинираме. Череши и боровинки. Аре, Да. тела и череши. Но те и череши също не род. Винка ще развали според мене малко. Е готово. Готово? Аз само ако може без боровинки, защото... Добре, без боровинки. Значи нутела и череши. Не, ако не искате на тела, редете. И на двете. Мога да направим едно с нутела. Да. То може и на двете смешете. Едно с нутела и череши и другото каквото иска. С череши и боровинки. Да. Ей, супер буркан с нутела. Какъв буркан? 6 кила. Така. И боровинки. И череши. То бързо става от това с течния салта. Да. То е много студено. С череши и боровинки другото. Нали? Трети път голямо количество. Ще дойдат всичките с мене на 8 филма в България целият персонал. Да се подготвят. Да ни се обадите. Стигаме с тайта да не знам. Отиваме в това, какво му се викаше, радио. 3 дева.